dirty mind. I got filthy ways. I'm trying to bathe my aid in your Milky Way. I'm a legend. I'm irreverent. I be reverent. Здравейте всички, VBOX 7, аз съм Адам, 9 часа 1 и това ще бъде серия с уроци за Redstone. Точно така. Сега ще ви покажа всичко, което е Redstone, как действа. Значи това са Redstone торчове, само че има два вида, зависи как си ги дадете или си ги намерите, но в принцип би трябвало е така да изглеждате или не знам, забравя съм аз. Така, какво представя този Redstone торч? То е за подсилване. Че... Хоп, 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 хоп. И... Слава един пистон. Не трябваше да на тук, ама е. Сменяме позицията му нагоре. Пистон мод. Може си го изтеглите. Потърсете в Minecraft форум. .net. А още не питайте за никакви разни такива глупости. Така, мения начин. Окей, нека сега ви покажа сам. Цак. Слава Redstone Torch и това се активира, т.е. това Redstone Torch е като батерия или нещо подобно. Да, точно батерия се води. Така. Друг начин, напред нещо подобно, тук пак съм сложил един пистън, отгоре съм сложил пясък обаче. Няма никакво значение това. И друг начин, чрез който да активирате вашата система е тази ръчка. Хоп. Хоп, и сега дърпате и хоп, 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 хоп. Така, това става прекалено бързо. Така, ето тези репитъри, това се казва Redstone Repeater. Това е направен хем да подсилва нашата система, т.е. ако нашия Redstone е, да речем, сега да кажа само, това го махна. Да речем, ако нашия Redstone е ето толкова дълъг, ние няма как да захраним също майн. Ето толкова вече съм сигурен, че няма как да се захраним. Окей. Сега нека видим. Оп. И енергията не стига от там. Как да направите толкова повече енергия? Как да направите толкова повече? Какво казах? Трябва да ви Redstone Repeater. Сега. Слагате един репитър. И това се дигна. Ето, хоп, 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 хоп. Друг проблем е на Redstone Repeater, ето. Той не е друг проблем, и първият проблем, като ще ви кажа, е, че той забавя малко това, което ние правим. А и понякога това е бонус, защото сега нека както сме го сложили на там, ето тези чертички са на там, ние просто цъкаме 10 бутон върху него веднъж, или колкото искате. Това зависи колко искате да го забавите. Хоп. И видите, че става много по-бавно. Хоп. По-бавно. Сега като го сложим ето така, ще става много по-бързо. Ятай. Сега ще демонстрирам тази система, която е с много повече репитъри и е само на едно. Тоест, не са ето така, ами са си супер да предават бързо. Уш. И хоп. Ятай колко бавно се предаде. Сега да видим, като сложим няколко на максимум, да видите колко по, още колко по-бавно ще се направи това. Тоест тези репитъри, ако правите някаква сложна Redstone система, може да използвате като част от процесор, да преработите информация и други такива неща, защото може да се използвате за такива неща, но само да знаете как. Но ако искате да направите компютър в Minecraft, доста време ще ви отнеме. Ето там съм пробвал да направя един прост монитор. Да, много прост монитор. Който за сега още не съм програмирал. Окей, сега всички сме ги сложили на Max Mai. Да видим сега. Гледайте колко много време. Ако там има TNT, аз ще имам време да се отдръпна, да си правя каквото си искам. И чак сега. Ето. Така. Ще ви покажа освен този левър, ще ви покажа и други начини да активирате система. Окей. Нека започнем с една от най-използваните форуми. Това е точно бутончето.
така да го кажем. Така, това бутонче отцъкате и нещо се активира. Но, вижте внимателно. Вие след като сте го цъкнали, то то пуска определен поток от енергия, но не е завинаги като левъра. Докато не спрете левъра, вашето нещо няма да спре. Гледайте внимателно сега. Нека, ето, пускаме това. И наша писта няма да спре. Но докато цъкнем бутон, той пуска, ето това е енергията, виждате. След това не пуска енергия. И той пуска тази енергия. Пистата се захранва, след което като спре енергията, той отново спира. И т.е. ако цъкнете няколко пъти това, хоп, изчакате малко. Хоп, хоп, хоп. Сега нека един какво ще стане. Хоп, това се връща, идва още един поток, хоп. И идва още един поток. Сега ще ви покажа друго нещо. Pressure plate. Окей, нека просто го разделим. Ето така, да сложим, да направим някакво pressure plate, че ми трябва. Окей, така. Тех просто ги слагате на земята. И какво правите? Настъпвате ги. Те пък пускат енергия, докато сте ги настъпили. След като спра да настъпвам pressure plate-а, той ще спре да предава енергия. Ако го настъпвам отново, той ще, отново ще продължи да предава енергия. Което е доста по-добро от бутона. Аз лично предпочитам pressure plate пред бутон, защото има по-добър контрол над него. Но бутон е добър, когато го използвате за врати, например. Да, може да отваряте врати с бутон, ако не знаете. Което е доста странно, че не го знаете. Ако не го знаете, не. О, какво казах и аз. Ще покажа нещо доста интересно. 2-1 ще ви покажа. Как да захраните машина с вакче. Тоест, аз ще се опитам да захрана този репитър с моето вакче. Сега. Окей. Слагаме две такива релси тук. Защо? Защото ако подсилим, ако сложим от тези тук, те ще трябва да ги подсилим с редстоун торчове. А тези редстоун торчове ще трябва да ги сложим тук. И по този начин ще захраним ето тази линия тук и няма да има никакъв смисъл в това. Затова нека сложим просто тук един. Значи колко повече такива релси слагате от тези жълтите, толкова по... добра става системата, т.е. толкова по-мощна. What the fuck, нещо правя. Да, понякога релсите се бъгват, не се притесняйте от това. Но се свиква, когато доста време работите с релси и такива други неща. Ето виждате дори един бък, нещо такова. Сега ще ви покажа как да избегнете такива положение. Сега просто взимате редстоун торчове. Да, това не трябваше става. Окей. И слагате редстоун торчове. О, верно ли починава вали, бе? Тайм... не. Ар... уетер... аре, що? Уетер... Рейн... окей, сега махаме рейна и си продължавам с нашата си работа. Окей. Okay. Искаме да сложим торч под камъка, на който сме сложили релса, т.е. тя се захранва тази релс. Нека се сложим тук. Вашето за... някой трябва... моите са бъгнати торчове, затова просто сложете и той си проработи, не се притеснявайте. И сега какво? Мога просто да сложим тук. Все едно няма нищо. Виждате? Това ще падне също, но ще го оправим. Така. Слагаме торча. Той си работи. Да. И сега. Тези релси, след като си ги захрани с редстоун торчове, те... този, между другото, може да ги захраните и ако сложите тук просто тук редстоун торч. Аз просто слагам отдолу, защото изглежда по-добре. След тези такова
Трябва да се изстрелят вашето влакче. Нека се просто го сложим и го бутнем. Хоп. И по същия начин както бутона, той предава не постоянна енергия, а енергия, която е на сигнали. Тоест си създавахме автоматична система за бутане на пясък във въздуха. И да. Ако тази система може да правиме с скоростта на един фрейм в секунда, ще можеш да пътуваме в Майнкрафт във времето, но това е друго нещо. И ще се видим в друг епизод, който ще покажа разни други неща и простоти. И като цяло за това. Довиждане.